И отиваме към случая, който потреса цяла България, на малтретираното дете в Пловдив. Ще си говорим за законодателната рамка, ще си говорим за всички нас като хора, които можем да подаваме сигнали. В някои случаи не го правим. Има ли нужда от промяна? Каква е тя изобщо по конкретния казус? Имало ли е предходни сигнали? Всичко това ще обсъдим сега с Теодора Иванова, която е председател на Държавната агенция за закрила на детето. Здравейте, госпожо Иванова. Добре дошли при нас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Не се радвам, че се срещаме отново в такъв контекст, с такъв казус. Случай, който ни потресе наистина. Не знам дали има нормален човек, който не се ужаси от тази информация, от този случай с 5-годишното момче от Пловдив. За какво става въпрос? Получавали ли сте сигнали преди това? Какво може да ни разкажете? Какво научихте вие постфактум и преди това, ако е имало, разбира се, сигнали и данни за проблем в семейството? Да, права сте. Това е един драстичен случай на насилие над едно 5-годишно дете. Не сме получавали сигнали за конкретното дете. Но системата за закрила на детето в Пловдив е работила по случая на детето по друг повод. Как? Имало по е призовка за бракоразводно дело, в резултат на което е необходимо да бъде изготвен социален доклад, който да бъде представен пред съда. Това е повода, в който социален работник е посетил семейството, разговарял е с майката, видял е детето, обяснил е, че това дете има нужда от допълнителна подкрепа, защото е направило впечатление, че детето не говори. 2 или 3 месеца по-късно майката се обръща към отдела за закрила на детето с искане да бъде подпомогната за работа с психолог и логопед с нейното дете. Такова нещо е направено, веднага системата се е задействала, издадено е направление и с детето е започната работа. Детето ходи на детска градина, непрекъснато е придружавано до специалистите. Детето е прегледано и от лекари, на него му е поставена диагноза на детски аутизъм. Края на декември месец, началото на декември месец, обаче детето спира да ходи на детска градина, като майката се обажда, че то е болно. Това е причината детето да не бъде в градината. Интересното при нас е, че разговора, който е проведен с бащата на детето, който е бил в декември месец в България, заявява, че между 6 и 8 декември е имал срещи с детето. Всичко е било съвсем нормално. Според него, очевидно, този жесток акт на насилие е проведен някъде след 9 декември. Никой не подава сигнал обаче. Майката води детето в лечебно заведение и стигаме до 9 януари, когато лелята на детето по майчина линия подава сигнал в полицията и респективно полицията в отдела за закрила на детето. Системата в България е такава, че в рамките на 24 часа се събира един мултидисциплинарен екип от специалисти, които трябва да се запознаят, да обследват целият този случай. И това е направено още на 10 януари. Тогава започва истинската работа с това дете. Тогава екипа, който заседава, се води от социалния работник, присъства представител на полицията, присъства представител на детската градина, изготвен е план за действие, започва същинската работа, социалната работа с детето. Незабавно е направена операция. Детето вече е изписано в петък. То е настанено в център за социална рехабилитация. Чувства се много добре, между другото, в посещенията. Обгрижено е много добре от социалните работници в град Пловдив. Така че това е съвсем накратко случая, конкретния. Но какви са изводите за това дете? Знаете ли, слушам ви внимателно и в никакъв случай разговор не искам да бъде в посок. Едни социални работници не са си свършили работата. По-скоро се чудя доколко системата работи достатъчно добре. Защото тази система работи, предполагам, от години по един и същи механизъм. Дали е лош или добър, не съм аз човека да го кажа, но търся пък отговор на този въпрос. Защото взети са мерки. Констатирано е, че детето има нужда от логопед, от психолог, защото не говори. Има поставена диагноза. Ходено е в дома, за да се види в каква семейна среда, обстановка, дори чисто битова ще живее. Обаче се стига до това шокиращо посегателство на детето. Има ли как тази система да предвижда, да зачести срещи, да усили работата си, подхода си като социални работници спрямо семейната среда, детето, майката? Има ли как? Ето това е тънкият момент тук, че ние сме изключително чувствителни и не реагираме на данните за насилие на дете. Това е основният проблем в нашата система, не е законодателството.
Закона за закрила на детето е един добре написан и структуриран Няма закон. Няма нужда от промени. Няма нужда. Въпреки, че вече има създадена работна група по съвсем други причини и този закон отново ще бъде изменен и допълнен до края на годината, но по отношение на сигналите за насилие, не напразно този закон е разписан един единствен координационен механизъм и това е координационния механизъм за насилие. Това е механизма, който работи в България. Това е едната страна на въпроса. Но има и други възможности. Този закон регламентира правото на всеки от нас. Това е член 7 от закона за закрила на детето, да подаваме сигнали винаги, когато има данни за насилие на дете. Правят ли го включително, хората? Да, включително и при изпълнение на професионалните си задължения. Ни лекари или учители са длъжни да подават. Не го правят. Това е проблем. Това е нещо, върху което ние, държавните институции, трябва да работим. И третото нещо, което бих искала да споделя в студиото, е наличието на национална телефонна линия за деца. Един прекрасен механизъм, който съществува от 2009 година. Ама не се говори за него и аз, когато влязохте в студиото, ви казах, ще искам да споменем тази телефонна линия, защото Социалното министерство припомни всъщност тази телефонна линия. 116-111 е тази телефонна линия за деца в риск. Горещ телефон. Ма не се говори за това. Сега не знам причината дали е в липсата на постоянна кампания някаква този телефон да се набива. Дали било то през медии, дали през някакви диплянки, плакати, които да са разлепени по различни институции. Знам ли аз? Не си го представям, но не се знае толкова много за този телефон. Линията я има на сайта на всички държавни институции, на всички регионални инспекторати. Миналата година Държавната агенция за закрила на детето посвети голяма част от времето си в това да се посещават училища из цяла България и сформирахме такива екипи, които влезеки в училищата, говорихме на децата само за телефонната линия за деца. Но все пак и екипа на Държавната агенция не е толкова голям, за да може да си позволиме чак такава мащабна кампания. Да. В това отношение може ли да се очаква подкрепа, например, от Социалното министерство? Оттам да дойде подкрепата? Цяла кампания сега, или нещо такова. Цяла кампания има разработена и срещаме изключителната подкрепа на Министерство на труда и социалната политика в тази дейност, така че ние през 2024 година ще я засилим. Добре. По отношение на популяризирането отново на телефона. Отново да припомня телефона 116-111, горещ телефон за деца в риск, уважаеми зрители. Така, от една страна казвате, проблема е в самите граждани, които имат нещо предвид, нещо ги притеснява в съседите, например, чуват някакви неща, но не подават сигнали. От друга страна обаче стигаме до една тънка граница, втора такава. Споменахте първата. Втората за мен обаче е когато се заговори за извеждането на едно дете от семейната среда, поради такива причини. Знам, че това е крайната мярка, която се предприема от социалните институции. Може ли обаче в крайна сметка при определени критерии този механизъм да е съкратен и всъщност това да не е крайна мярка, за да не се стига до такива случаи като 5-годишното момче в Пловдив? Да, права сте, това е крайна мярка. Тя е разписана в закона за закрила на детето и се използва само в случаите, когато има ясни, обективни доказателства, че детето не се отглежда в подходяща среда, в подходящи условия и върху него има данни, че е упражнявано насилие. Само тогава социалните работници имат този ангажимент да изведат детето. Но ролята на социалната политика, ролята е в мисията на Държавната агенция за закрила на детето, на институциите, с които ние ежедневно сме в контакт, е детето да бъде вътре в семейството си. Никакъв повод ние не даваме индикации, че може да реагираме и да изведеме едно дете, ако не сме убедени в това, че той е претърпял насилие. Права сте, това е крайната мярка. Работи се с детето, психолог и логопед, в конкретния случай. Вероятно има и други случаи. След малко ще ви попитам, ако имате статистика всъщност за децата под риск. Леле, разлях си кафенцето, добре. За децата в риск, които са мащабно в цялата страна. Но работи ли с родителите? Работят ли психолози с родителите? Защото когато има проблем с детето, навярно се очаква да има проблеми с родителя. Това е задължително. Осигуряват се и това. Задължително се работи с цялото семейство. Ако е необходимо, се работи и с разширения кръг семейство. За да може наистина детето да бъде и да бъде отглеждано в една подходяща семейна среда. Но по отношение на статистиката, тъй като ми зададохте този въпрос, за миналата година националната телефонна линия 116-111 има постъпили 25 709 обаждания. От тези
обаждания, има направени около 8000 консултации на възрастни лица, на родители. Знаете, в България ескалира на последните месеци проблема с семейните, родителските конфликти. Това е тема, която ние ежедневно консултираме родители. Сигналите за насилие обаче на деца за миналата година са 749 на брой. Всеки месец ние изваждаме такава статистика и публикуваме на страницата на Държавната агенция за закрила на детето. На базата на тази статистика ние правиме адекватни политики в областта на превенция на насилието на деца. Тези числа растат ли? Тези числа за последните 3 години общо взето са относително еднакви, но смело бих могла да направя извод, че за 23-та година има леко покачване на този процент. Ако за 22-та година сигналите за насилие на деца са 702 на брой, да, за миналата година, както казах преди малко, са 749 сигнала. За да обобщим тази тема и да погледнем и към един доклад за правата на детето пред ООН, доклад на България, защото ми казахте в предварителния разговор, преди да влезем в ефир, че е изключително важен и да обясните защо този доклад е толкова важен. Кажете ми отново, има ли нужда от някакви мерки, от някаква промяна? Законодателна, казвате, закона добър е, работи. Макар и да има в момента работна група, но за конкретно различна посока на промени. Има ли нужда от промяна и къде? Една от промяната в закона за закрила на детето ще бъде статута на Държавната агенция за закрила на детето, нещо, което е официално разписано и прието в управленската програма на правителството. Тази Държавна агенция за закрила на детето трябва да бъде орган, специализиран орган към Министерски съвет. Това е тема, която ние от години я коментираме, така че сега в тази година тя намери своето изражение в управленската програма на правителството. А защо трябва да е към Министерския съвет? Каква е тук идеята? Самия закон пише, че това е независим, специализиран орган за правата на децата. За да бъде независима, тя трябва да бъде позиционирана в най-високото място, именно Министерски съвет. Добре, освен това, нещо друго? Разбира се, ще има. Включително ще има промяна и в името на Държавната агенция, но това е нещо, за което ще бъде направено най-лесно. По отношение на децата имам предвид. На децата също, включително този закон последните години показа, че той е предимно за децата в риск. Искаме да убедим обществото, не, този закон не е само за децата в риск, той е за всички деца на България. Този закон трябва да разглежда правата на децата в сферата на образованието, в сферата на здравеопазването, в сферата на децата безопасния интернет, една тема, която е изключително интересна през последните години. Ако щете, и правата на децата мигранти, защото живеем в такава в момента обстановка. Сигурна съм, че най-вероятно е извършвана някаква и вътрешна проверка за подхода на всички социални работници в казуса с 5-годишното момче в Пловдив. Установени ли са някакви грешки? Защото това е също другия ключов въпрос. Има ли някаква грешна стъпка, която е извършена на местно ниво? На този етап данните, с които разполагаме, е, че отдела за закрила на детето в град Пловдив действа изключително професионално. Добре. Доклада за правата на детето, доклад на България пред ООН, казахте, изключително важен доклад, изключително важен документ, изключително важна информация. Защо? 95-та сесия на Комитета на ООН по правата на детето миналата седмица се проведе такова заседание в Женева. На всеки 4 години България отчита напредъка по изпълнение на препоръките, които дава този комитет, изпълнение на Конвенцията на ООН за правата на детето. Ние сме страна, която сме ратифицирали този международен документ и сме длъжни да се отчитаме на всеки 4 години какво сме постигнали и какво не сме. На първо място съм изключително удовлетворена от делегацията, която присъстваше в Женева. Тя се ръководеше от министър Шалапатова, министър на труда и социалната политика, трима заместник-министри. Заместник-министър на образованието, заместник-министър на правосъдието и заместник-министър на здравеопазването. Както аз присъствах на тази защита, на този доклад и председателката на Държавната агенция за бежанците. Имаше и представител на Министерство на вътрешните работи. Добре, тоест, цялата делегация успя да отговори на конкретните въпроси, които ни бяха зададени от страна на всички присъстващи членове на комитета. Ние успяхме да защитиме напредъка на България
България в сферата на правата на децата от 2016 година до 2023 година. Тя обхващаше различни фази, като фазата за законодателството в България, как се развива, координацията в България, как се развива, националния телефон 116-111, какъв е напредъка, съвета на децата, нещо с което Държавната агенция за крила на детето се гордее и те направиха 20 години, които ние чуваме чрез този орган гласът на детето за всяка една тема, за която тях ги интересува. Разбира се, че бяха ни зададени въпроси и ние коректно отговорихме за сферите, в които няма напредък. Да, няма напредък в детското правосъдие, например. Бяхме попитани защо в България няма национална стратегия за детето. Също. Защо в България няма национална информационна система за детето? По последните два въпроса, защо? Да, България няма национална стратегия за детето. До края на седмицата вече има готов проект. Тя е изработена. Процесът отново е рестартиран, така че той ще бъде представен на вниманието на цялото общество. Тази стратегия за детето защо е важна и всъщност ще ни помогне ли да минимизираме случаите от този в Пловдив? Това е един стратегически документ, който е след законодателството в България. Тя ще бъде от 24-та до 30-та година и темата с правата на децата в областта на насилието ще бъде отделен приоритет. Благодаря ви много, госпожо Иванова, за това, че бяхте тук при нас. Очакваме ви отново. Ще бъде хубаво, може би, да вникнем и в повече детайли в тази стратегия за детето, когато бъде изготвена. Защото е факт, че такава е нямало, но до края на седмицата казвате, че ще има такъв изготвен документ. Теодора Иванова, председател на Държавната агенция за крила на детето, на живо в студиото на Твоя ден. Сега, уважаеми зрители, отиваме към